Разговорът с Христо Панчугов продължава в предаването от дискусионно студио. Господин Панчугов, заговорихме за проблема в Европа и липсата на каквато и да е еднаква позиция с прямо Руската федерация през всички тези години. Дори се говореше за клиничната смърт на НАТО и то съвсем реално изобщо не звучеше провалено това. Действията на Путин обаче сякаш обърнаха и успяха да направят и нещо положително. Разбира се, казвам това с цялото съзнание, че всъщност много хора страдат в момента от руската агресия. Ами, също, аз също се съмнявам, че а, политически елит в а, Руската федерация си е дал сметка до каква степен ще настрои а, Запада срещу себе си. Въобще ще успее да обедини западните лидери в а, реакцията си към. Войната в, в Украина и към това, какви следва да бъдат стъпките от тук нататък. А, разбира се, продължава да виси усещането за това, че. Запада не би се намесил с, с военни средства, което е съвсем и разбираемо и допустимо. Или, някакси да се налее повече гориво в огъня, никога не е било успешна стратегия за потушаването на, на Огъня. Но към този момент ние виждаме безпредседентни в, в, в много отношения, економически, финансови, а, политически а, санкции спрямо Русия, което няма как да не се отрази на, на Руската Федерация негативно. Все по-трудно е да си представим. А стратегическа победа на Руската федерация в, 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 в тази криза. Все по-трудно е да си представим възможните, а, да кажа, възможните предимства на решението, което Путин взе за, за инвазия в, в Украина. Но е много трудно да си представим и обратната гледна точка. Как всъщност ще, ще се процедира с егото на Путин, така че не се, нали, ако, да не се прехвърлят границите на и сега са прехвърлени на нормалното, но нали, на някакви. И аз тези дни видях нещо, което съм написал преди няколко години, всъщност по повод 3 март което завършваш в общи линии с това, че е време Запада да намери начин да подкрепи руското общество в битката му срещу Путин, тъй като всичко друго би било нали, в някаква степен обречена кауза. Идеята как а, вие може да, а, да се справите с диктатора на една страна като Руската федерация, с външни средства, е доста, а, доста иллюзорна. Така или иначе. Та големия въпрос наистина в тази ситуация е до каква степен ние може да разчитаме на руското общество, на последиците, които ще има тази война за самите руснаци и да, да, да бъде намерен механизма, през който всъщност да, да бъде даден изход на руското общество. Тъй като Путин все по-малко изходи има от, от тази ситуация. Големия въпрос е дали Кръговете в руското общество, опозицията в руското общество, самите руснаци ще видят альтернативен изход от тази ситуация и как ние можем да подкрепим подобно решение. Това е първия въпрос. Втория въпрос е а, как да се преодолее усещането за безнаказаност от Путин. Тоест, .е. съзнавайки, че Запада няма да се намеси в конфликт в Украина, означава ли, че а, това ще бъде разширено? Запада няма да се намеси в конфликт в Балтийските държави, Запада няма да се намеси в Грузия, Запада няма да се намеси в другите замръзнали конфликти, например Преднестровието, което е директно пропраща конфликта и към Румъния. Ли къде се слага границата? Тоест, до кога всъщност ние можем да. Да разчитаме само единствено на економически и политически санкции също е а, въпрос, на който трябва да бъде даден, възможно, най-ясен отговор, възможно, най-скоро. Отново, отговор, в който България, според мен, трябва да участва доста, а, доста активно, ако не искаме за пореден път да се окажем на място, на което никой от нас не си ни представя. Добре, защо българското общество толкова трудно осъзнава някои неща? Всъщност всичко това, което изборихте за къде ще спре Путин, нали много хора си казват, е, той в момента няма да тръгне. Да, в момента няма да тръгне, обаче ако се обърнем назад и погледнем последните 12-15 години, всъщност и припомняйки си Южна Осетия, Крим, Нали, и всичко това как става през някакъв период от години, нали, то е повече от ясно. Нали, когато се предупреждава, че има реална заплаха за България, тя наистина е реална. Да, не другата година, но в някакъв период от време. Защо не искаме да осъзнаем това? Защо не искаме да погледнем просто фактите? Тук дори не става въпрос за пропаганда. Ми, до голяма степен, защото отсъства този разказ от а, страна на политиците ни. А, ние виждахме през годините. Едни или други послания, т.е. нагласи, най-общо казано, политически, едните а, доста по-евроатлантически, другите а, много по-свързани с а, Руската федерация, но никой не инвестира истински в това да заема ясна позиция и в това да обърне общественото мнение в България. Или, срещу а, подобна тенденция, срещу желанието да се направи една реална оценка на контекста, в който България се намира. На българските национални интереси през призмата на българския национален интерес, а не на филството и фобството. Съответно, всеки един геополитически проблем, всеки един голям економически проблем, всъщност, рано или късно биваше докарван до там. Про Русия или анти Русия? Като започнете с саят Белене, минете през всичките енергийни проекти, съответно, те не бяха опит за смислена оценка на тяхната изгодност, на ползите и недостатъците, които всеки един тях носи за България, всеки един тях мина през призмата на това, а, дали да ще защитаваме руските енергийни интереси в България или не. В този смисъл, а липсва националния разказ. Ние нямаме представа за себе си като част от света от последните години, влизайки в Европейския съюз, а в общи линии голямата национална политическа цел беше изпълнена. И от там до сега ясна, външно-политическа или каквато и да е политическа доктрина, така и не беше създадена. А може би защото за политиците а, нямаше смисъл. Те печеляха избори, а, вписваха се добре в Европейския съюз, получаваха европейските фондове, а, някакси никой не очакваше от нас много по-активна роля. От това, вследствие на което нито един от нашите политици не смяташе, че трябва да квърли усилия в посока да създаде такава. И това до голяма степен е проблем. Ние виждаме провалите на външно министерство през последните няколко години. Във всяка една криза, в която е била свързана с българския национален интерес, ние всъщност нямаме проактивната позиция на външно министерство. Обикновено имахме доста закъсняла, реактивна и често проваляща се позиция на, на българското външно министерство. Отсъствието на национална доктрина прави този разказ странен, прави го разказ на филство и на фобство, тъй като ние така и не разбрахме, че Черно море е директен а, как да кажа, източник на несигурност за България, че ситуацията в Западните Балкани е източник на несигурност за България, а и на фона на това да се опитаме да създадем стратегия за българско поведение и, на запад... и в Западните Балкани, и в Черно море. Вследствие на това видяхме краткосрочните политически интереси да обърнат генерално стратегията на България спрямо Македония, например, от българското председателство, което постави присъединяването на Западните Балкани към Европейския съюз за приоритет, до ние няма да ви борим от... в Европейския съюз, докато нали, не признаете, че съм е български цар. Това е диаметрално а, завъртане, само защото ВМРО трябваше да влязат в парламента. То дори не беше някаква голяма политическа цел. А дори не беше цел, която успяха да изпълнят, нали? Оставете всичко останало. Всъщност показва, че ние нямаме оценка за това как изглежда българския начин. А, а още по-лошо, че всъщност вредите точно за този период от време, които бяха нанесени на, за отношението на България от тата границата в Република Северна Македония, всъщност не могат да бъдат преодолени след това, сигурно и с десетилетия. Той имаше обратен ефект със сигурност, всъщност. Той, видяхме смяната на политически лидери в Македония, именно защото имаха някакво по-отворена позиция Към преговорите с България и, и бяха заменени с а, такива откровенни анти. А, хора, които имаха откровенно антибългарско говорене и антибългарско поведение. В този смисъл това въжи и за, за Черно море. Тук въпроса никога не е бил ние дали харесваме Русия. Също така въпросът не е дали как ще интерпретираме а, освобождението на България с помощта на Русия. Дали като поредната война на а, руския император за достъп до проливите или като война. За освобождение на България. Дори това не са големите въпроси. Големите въпроси бяха за това, как България успява да използва Европейския съюз да, да наложи своя интерес спрямо една доста ам, вен, така експанзионистична политика на, на Русия спрямо България. Всъщност, проектите, енергийните проекти на Русия поставяха България в зависимост, вместо да а, И като чертата, да по А, чертата, всичко се реализира точно така, както беше изгодно за Газпром, за Руската Федерация. Абсолютно по тази причина, всъщност, а, конфликтите в Черно море са отглас на, на едно подобно поведение, на липсата ни на оценка за това колко близо всъщност може да бъде всеки един от тези конфликти до българската национална сигурност. И къ, имаме ли ние средства изобщо да предотвратим подобно развитие? Тук не става въпрос, пак казвам, защото. Знам упорката от среща. Веднага ще кажа, той иска война с Русия, защото това сега върви. Дали, тук разговорът не е за това, ние дали можем да спрем агресията и да преодолеем конфликта в Украина. Ако някой, не дай си Боже, говори за това, той непременно иска да вкара България в война с Русия. Дали. Същото въжи и в тази ситуация. Когато аз кажа, че всъщност подготовката, т.е. Създаването на капацитет България да може да предотвратява кризи в Черно море е най-сигурният инструмент, с който ние да предотвратим такива кризи, в този смисъл да няма война, веднага ще бъде обвинен вероятно, че искам а, директен конфликт с Русия. Но ние трябва да излезем но, но от. Но това е тази подход, който, който бе прият от Румъния и всъщност там много ясно и точно действат в тази посока. Тоест, не е не, не, нещо притеснително. Още повече, нали, ние със сигурност в заплаха, но Румъния е малко по-близо от нас. Да, да, със сигурност има разминаване в стратегията. Ако виждаме една много, а, много активна рус... румънска външна политика, такава, която всъщност през годините беше ориентирана към това да доведе НАТО и Европейския съюз по-близо към този регион. Тоест да създаде капацитет и на тези организации, и на Румъния през тези организации да гарантират сигурността в региона, всъщност е най-добрата най -до, най посока за развитие на, руския, на румънския извинявайте, национален интерес. Това, че България през цялото това време е а, пътник на общата композиция, без да се интересуваме какво се случва, без да правим опит да променим това, което се случва, за да може това да е в наша полза, е истинско неразбираемо от а, моя гледна точка. Да, то може да бъде обяснено с инерцията на политическия ни елит и на голяма част от българските политици. Инерция, която обаче, за съжаление, доведе до набъбване на подобен тип нагласи и в българското общество. Нагласи, които в момента могат да бъдат експлуатирани доста лесно от паразити, като възраждане, с което и започнахме нашия разговор. Да погледнем още веднъж нали, дребнотемията в България и търсенето на ефтини политически дивиденти. Станахме свидетели на нещо, което мен поне нали, за пореден път не бих казал, че ме изненада, но буквално ме отврати. абсолютното единомислие между Атанас Атанасов и вътрешния министър Рашков относно нали, поредните руски шпиони, които на практика бяха обявени за персонално града. Нали. Вместо ако за Рашков това е нещо обичайно, то нали, Атанас Атанасов представлява политическа сила, която би трябвало всъщност да поощря подобни действия, а не да критикува главния прокурор. Аз със сигурност не съм от тези, които харесват Гешев, със сигурност не съм от хората, които го поддържат. Но тогава, когато в крайна сметка той се е свършил работата, защо трябва да, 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 да бъде отново атакуван и, какво общо има това с искането му за, за отстраняване от Висшия съдебен съвет? Не, точно това дребно теме, което дори вече не е дневен ред на българското общество, всъщност отново се използва за техни политически партийни. Те не са и политически партийни индивиди. Ами, това то, отражение на същото, пък казвам. А, нашите политици не могат да надскочат частния си партиен интерес. Те не могат да повярват, че всъщност има надпартийни национални цели, които могат да, да, да преследват заедно. А, това не въжи само спрямо Русия, нали? това въжи и спрямо Европейския съюз, и спрямо много други, а, други теми. Има ситуации, в които наистина се налага да, да си сътрудничиш с останалите политици за добро или за лошо. Нали? А, стига те да са ясно обговорени, стига да е ясно изразен каква е крайната цел, каква е крайната, а, какъв е, как тази цел обслужва всъщност българския национален интерес. И понеже а, подобно усилие не се прави, тъй като пак казвам, аз съм убеден, че за а, българските политици това изглежда несъстоятелно. Тоест те не смятат, Гледам, че това им съм... носи някаква полза. краткосрочния хоризонт на мандата и до там. В общи линии опасявам се, че това е, а, това е всъщност най-дълбокия проблем, за който а, може да си говорим днес. Да се върнем отново на, на изхода от тук нататък. Българската ситуация е ясна. Ние буквално затъваме още повече в блатото, дори да не сме в, център, в епицентъра на събитията, но ето и Макрон каза, най-лошото те първо предстои. Всъщност тази доста дълго време, бих казал повече от едно десетилетие, разделена позиция на Европа, която позволява да се стигне до подобна руска инвазия. Uh, предпоставка за какво е. Тоест, uh, Русия рано или късно, то е ясно, доста по-мощна uh, армия притежава, ще, ще завладее големите градове. И тогава обаче най-вероятно ще започне нещо като гражданска война. И може да продължи с десетилетия. Нещо, което дори сме гледали при разпада на, на, на Югославия. Това ли е хоризонта пред Европа и така ли ще продължава от тук нататък? Да почна с блатото първо, само едно изречение, после ще отговоря и на този въпрос. Същност хубаво, да, нищо хубаво няма в тази ситуация, но едно от предимствата, което аз виждам в тази ситуация в момента, е факта, че всички а, нагласи вече са публични. Тоест, много трудно вече става, за който и да е български политик, да обясни нещо, а, което не е свързано с реалността, т.е. да каже на бялото черно, да каже аз, не ме, не ме гледайте какво правя, слушайте ме какво говоря. Нали? От тук нататък ще спечелят тези и според мен е сега е момента това да бъде направено, ще спечелят тези, които успеят да а, да дефинират ясно българския национален интерес и които... А, разчитат на българските граждани за подкрепа в тази посока. Значи от тези ваши думи разбирам, че очаквате просто да има нови политически субекти, защото сегашните със сигурност не са добри. Ами в това. Ако, ако сегашните не успеят да го направят, аз съм убеден, че ще има нови това разбира се не отменя заплахата, че тези нови субекти могат да са много по-радикални от възраждане и напротив дори ще се опита да се капитализира това, което видяхме да се случва около а, господин Янев като министър на отбраната. Вероятно ще бъде продължено в някаква форма като политически проект, ще се търси симбиоза. А, възраждане този нов политически проект, отгледнат като нагласи поне, ако не като, а, като структури. И, тази заплаха стои, т.е. ние насреща трябва да изградим много ясна Стена. по същия начин, по който НАТО и Европейския съюз трябва да го направят в Европа. Трябва да е ясно кои са границите, които, а, от които българското общество просто няма да толерира подобен тип поведение. Нататък. Ако тези субекти не успеят да направят това, ако, ако премиера, това правителство, коалицията не успее да, да, да се консолидира около подобен тип а, ясна комуникация с, с силна политическа воля да, да върви в тази посока, а, то неизменно нещо друго ще се роди, тъй като твърде изострени са вече тези отношения в българското общество, за да могат да бъдат преодолени толкова лесно. А, по отношение на, на ситуацията в, а, в Украина и в, в Европа, така или иначе, а, за съжаление, оценката вероятно е вярна. Нали? Путин няма изход, освен да завладее а, Украина. Колко време, колко усилия ще му отнеме това, те първо предстои да видим със сигурност това, което виждаме да се случва в Украина. И... Също, от, отпора, който украинския народ дава на а, руската инвазия, е изненада. Вероятно не само за Путин, той е в значителна степен изненадан и, и за НАТО, и за съюзниците ни в Европейския съюз. А, това показва всъщност, че а, изключително, Путин изключително подцени ситуацията. Той влезе в Украина не защото НАТО е заплаха за, за Русия. Той влезе в Украина защото избора на украинския Хора, украинските граждани, е заплаха за Русия. А факта, че те два пъти с протести сваляха марионетното правителство а, на Руската Федерация на Виктор Янукович, в Украина с, целесъз... с съзнателния и целенасочен избор за това да вървят към интегриране в Европейския съюз и към интегриране към колективната система за сигурност на НАТО, всъщност е най-голямата заплаха за Путин. А този съзнателен избор е очевидно това, което в момента държи украинската съпротива. Той ще продължи да бъде част от украинското общество. Това не е а, Втората световна война, в която армията налага влиянието, дали на Запада, дали на, на Русия, на територията, на която са Нали? Това не е Варшавския договор който, или споразуменията от Ялта, които съответно дават сферите на влияние в, в Европа. Путин може да завладее Украина, пак казвам колко време, колко усилия, това ще му коства. За съжаление предстои да видим. А, но той не може да задържи Украина на база на уражието, нито на база на някакво марионетно правителство, вече от тук нататък. А в този смисъл стратегически той си отглежда един огромен проблем дори и да успее да присъедини територията на Украина. Без значение дали ще я присъедини цялостно, без значение дали ще търси някаква независимост в източна Украина, това ще е постоянен източник на несигурност и на нестабилност, както за а, самата Руска Федерация, така и за Европа, която ще граничи с подобен, а, с, а, подобен сценарий. В този смисъл а, е изключително трудно да се, да се види каквото и да е стратегическо предимство от. А, за Руската федерация в този конкретен а, момент. Тоест потенциално ние сме пред развитието на една, една, една трайна несигурност и нестабилност в този регион, ако междувременно няма фундаментални промени в самата Руска федерация. Нещо, за което нещо към което според мен трябва да бъдат насочени усилията. Нещо, което е възможно, но пък не знаем кой, кой ще е следващия Путин. Само можем да спекулираме, да, на, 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 за съжаление в тази посока към този момент. Благодаря ви за това участие. Това беше анализа на събитията. 4 марта. Останете с програмата на телевизия.